Здравейте! Добре дошли в пореден ден от Vlogmas. Както ви обещавам през цялата година, днес ще ви покажа какво ще бъде нашето седмично меню и ако искате може да се съобразите с него, ако пък прецените, използвайте съветите, които ще ви дам в това видео, защото сигурно ще ви бъдат много полезни. Първо ще ви покажа какво съм напазарувала, след това какво ще направя и как точно пазарувам, за да може да съм ви максимално полезна в това видео. Първи съвет, който задължително трябва да спазвате във вашето семейство, повярвайте ми, много ще ви помогне да спестите от първи бюджет си, второ да спестите от това да не изхвърляте продукти, преди да тръгнете да пазарувате, разгледайте какво имате вкъщи. Изключително важно и много ще ви помогне. Например, когато виждам, че имам много останала паста вкъщи, тогава гледам менюто ми да се върти около тази паста. Може да я сваря и да направя салата с нея, може да я направя на някакъв тип лазания, може да я направя сладка, независимо, просто се въртя около това. Ако имам твърде много леща, подобни варива, гледам да сготвя нещо с тях и да добавя, например, още малко зеленчуци и, например, да изпържа малко беконче. Така че в днешното видео ние имаме доста картофи и лук и поради тази причина отидох до пазара и до местната ни месарница. И тук има месо за цялата седмица, чи за повече. Просто исках да напазарувам повече, аз си замразявам и така си преценявам горе-долу менюто даже за 2 седмици. Тъй като не искам да ви показвам сурово месо в видеото, защото не мисля, че е много приятно, просто ще ви кажа какво има тук. Има 1 кг смес кайма, която мога да направя на абсолютно всичко, включително да изпържа просто кайма за принцеси, мога да направя кюфтенца, може да се направи бургери, мога да направя някакъв тип картофени лодки, в които вътре да сложа кайма. Общото мога да използвам за доста неща. Така че 1 кг смес кайма, телешко и свинско, никога не е излишна и често замразявам вкъщи. И просто когато искаме си отмразяваме и си ползваме. 1 кг пилешки бутчета, с които сега ще направя вкусна супичка. Както видяхте, вече съм подготвила водата, за да сложа бутчетата и от тях ще взема и бульона, който бульон след това ще добавям в други менюта през седмицата. Също така съм взела и пилешки гърди, които днес ще направя просто с лук, гъби и просто ще ги изпържа. Тях ги използваме за такоси, често правя просто картофи с тях. Просто ги имаме в една кутия и всеки прави каквото иска с тях. Идеята е да отговоря на изискванията на всеки вкъщи, т.е. на мен и на Венци. Венци имат тотално други изисквания от моите. Аз, знаете, не ям глутен, не ям млечни, не ям много неща и поради тази причина гледам да готвя нещо по-просто, което след това всеки да усложнява по начин, по който е приятен за него. Също така ще използваме лука, както в супата, така и при пилешкото. Ще използваме картофите, както в супата, така и ще изпека по някакъв начин. Още не съм решила точно по какъв начин искам да направя да направя картофите. Чудих си дали да направя така наречените надупени картофи или пък да направя нещо друго с тях. Още не съм решила, но ще го направя. Същото правя и с зеленчуците. Ако видя, че имам повече лук и моркови, да правим една супичка, както в момента. Купила съм различни неща за моята много вкусна пилешка супа, за която ще ви дам рецепта сега. Купих още цвекло, купих целина, купих тиквички, още какви неща, купих карфиол, който мисля да добавя към супата. Някакви много странни неща, може и карфиол да го изпека, не съм решила още. Взех една зелена салата с лук и репички. Също така съм взела гъби, които да добавя и в супата, и в пилешкото. И взех мандаринки за десерт и за сладост, когато ми се хапа някакви плодове. Имаме банани, круши, имаме замразен нар, т.е. ние ядем и доста зеленчуци и плодове. Имаме още зеленчуци и неща в хладилника, но тя ще ги използваме просто в течение на нашите процедури. Така че нека да започваме и ще ви обяснявам, докато готвя, какво се случва тук.
готови сме. Нарязала съм всички зеленчуци, които искам да сложа. Вие може да изберете да ги нарежете по начин, по който на вас ви харесват. Няма никакво значение. Също така може да използвате, това не е за тук, може да използвате каквито искате зеленчуци, слагайте колкото се може повече, включително може да сложите и джинджифил, може да сложите хрен, може да сложите каквото душата ви пожелае. Още малко и ще е станал и бульона, около 20 на минути някъде ще го варя и след това ще махна месото, добавям зеленчуците вътре, добавям след това и месото и чакам още към 200 на минути и е готова. Сега ще ви покажа и подправките, които слагам. Сега тук вече по избор, може да сложите олио, може да сложите масло, аз слагам свинска мас и малко олийце, но това си е лично ваша преценка. Слагам на око и така един път, два пъти като направя, е напълно достатъчно за една супичка. С водата също може да експериментирате, може да сложите целия бульон, ако искате, разбира се, пяна. Винаги ако се образува пяна, винаги трябва да я махнете задължително. Използвам подправки, черен пипер, червен пипер, сол, слагам подправка за пиле, просто каквото ви е на вас вкусно, може да добавите вътре, гледайте да не прекалявате много, защото така или иначе ще стане ароматна супа. Докато моите пилешки бутчета още се варят и още не са готови, за да мога да махна месото от кокалчетата. Между другото махам всички жили, всички хрущяли, кокалите, разбира се, и всички кожи ги махам. Не ги давам на хрущялите ги давам на хера, но кожите не ги давам. Не са полезни, всичко това отива на букулка. Но може да използвате съответно кокалите за бульон, за подобни неща. Много става вкусно. Не дейте да изхвърляте водата от тези неща, защото е много вкусно. Разбира се, гледайте да от хубава месарница, за да можете да използвате бульона, защото ако от някой друг магазин, в който не сте много сигурни, и бульона може да бъде отровен. Така че по-скоро използвайте някоя месарница, на която имате доверие. Аз ползвам тази от нашия квартал. Тя от доста дълги години, познавам хората и така мога да имам поне малко повече доверие, отколкото на други марки и така. Както и да е. Нещо, което правим с салатата. Ние ядем салата на всяко едно хранене и това за мен е много досадно, да трябва винаги да режа някакви неща. Ма то се почва лукче, ма доматче, ма краставичка, ма да овкусяваш, ма да го разбъркаш, то става навсякъде мизерия. Това не мога да си го причинявам. Да, някакъв път го правим, но в повечето случаи гледам да си спестявам нещата, като имам една салата, която е в хладилника, която винаги, почти всяка седмица ядем такава салата. Правя огромно количество в огромна тава зеле с моркови. Много е лесно, нищо не става на зеленчуците, просто покривам отгоре с едно фолио и цяла седмица ходим, загребем се, слагаме си малко в една купичка, овкусяваме си и си ядем. Така че ако искате да спестите малко време през седмицата, просто направете една голяма тава зеле и моркови, така или иначе става огромна лудница, когато трябва да правите това, защото навсякъде хвърчи зеле и моркови. Така че правите един път голяма тава, без да овкусявате. Оставяте си я в хладилника покрита и си имате салата за цяла седмица. Дано да обичате във вашето семейство такава салата, защото наистина е много лесна. Друго нещо, което може да направите и да спестите от салата, е да си направите таратор. Таратора, чудесно, но през лятото, през зимата таратора винаги е прекрасно допълнение към трапезата. Това е нещо, което може да спести салата. Също така можете да си направите туршийка или да си купите туршийка. Просто пукате буркана, отваряте го, слагате си. Ето ви една прекрасна салата. Втория вариант за бърза салатка е да си направите не зеле с моркови, а да си направите зелена салата с репички и лукче или по начина, по който вие предпочитате. Аз съм приготвила една купа, в която ще нарежа именно зелена салата, съм купила с лук и репички. Репичките ще ги нарежа само за мен, тъй като Венци не обича отделно и ще си добавям, но я нарязвам, отново я вкусявам, покривам я и около 2-3 дни можем да ядем от нея без нищо да изстава. Да, лекичко поизсъхва, но когато се оформи вече с зехтинче или олица, каквото предпочитате, няма абсолютно никакъв проблем и можете да си ползвате това нещо като салатка. За мен лично това е най-досадното и ако за вас има нещо, което друго е досадно в кухнята, просто се опитайте да го направите максимално лесно и удобно за вас, защото това ще ви помогне да се храните по-здравословно, по-бързо да може да помислите какво точно искате да хапвате, защото аз някой път просто си правя зеле с моркови
и 2 сварени яйца. И отгоре се поръсвам семена и разни други вкусоти, които да ми направят хапването по-пълноценно, по-богато. Така че имайте предвид следващия път, когато оформяте вашето седмично меню. Добавих пилешкото филе и добавих подправки. Общо взето каквото ви харесва, това слагайте като подправки. Също така и лукчето и накрая ще добавя гъбите, но нека да се махне тази водичка, да се изпържи хубаво филето и накрая ще добавя гъбите и малко чашка вода, за да може гъбите да пуснат и те сос. И след това ще ги изчакам да водата да се изпари, да се махне, за да може всичко да се изпържи заедно. Това е почти готово. Това също успях да взема пиленцето и да го така да махна жилите, да махна кожите, да го понакълцам и го добавих обратно. Сега го изчаквам да дойде пяната, за да мога да я махна. Ето по този начин просто я махам, леко е досадно, но гледайте при всяко образуване на пяна да го махнете. И още може би 15 минутки и супичката ще е готова. Измих картофите без да ги беля с малко подправки. Сложих чесън на прах, сол, черен пипер, червен пипер и ги слагам на предварително загрята фурна да се изпекат за около 45 минути някъде. След това трябва да поизстинат и са готови. Ще направя проба да направя и едни кюфтенца, които ще бъдат от картофи, тиквички и карфиол. За тази цел слагам водичка, завират малко за около 10 на минути картофите, тъй като те са най-твърди, след което ще добавя нещата, които ще станат по-бързо. Не е защото да стават напълно готови, след това ще ги смачкам с уреда, който е за самите картофи. Намачквам ги, оформям ги на кюфтенца, ще добавя брашно, едно яйце, ще използвам безглутеновото брашно на Lidl, ще добавя сол, черен пипер, други подправки и ще ги изпека на фурна, за да не бъдат пържени и после ще ви покажа крайния резултат. Тези кюфтенца ще използвам за случаите, в които бързам и трябва да излезе набързо и мога да сложа в пликчета с зиплок. Слагам 3-4, взимам си примерно едно кисело мляко с мен, за да има някакъв протеин, или си взимам още шунчица, някой път си взимаме просто плъшка шунка или свинска шунка, слагам няколко парчета и излизам. Прекрасен снак, прекрасна вечеря. Мисля, че много добре ще се получат. Правила съм за момента тиквени отделно и картофени отделно. Сега ще видим какво ще стане и като добавя карфиол. Би трябвало да стане още по-вкусно, още по-богато, още по-богато на фибри, което за мен е изключително важно. След мъничко сме готови и с пилешкото, което ще стане много вкусно. Чакаме картофите, супата е готова и нея ще пробваме. И общо взето за цялата седмица ще бъдем готови, като това хапване ни стига буквално за до края на седмицата. Гледам повечето неща, които, например, ми остават. Да кажем, ако супата виждам, че няма да мога да я изям, просто я преварявам отново и я затварям в буркан и си имам една порция за, примерно, следващата седмица. Ако видим, че пилешкото започва така да ни се струва, че твърде дълго време престоява в хладилника, си правим повече тако, си правим си повече някакви такива неща, които да може да свържем с нещата, които са направени от малко по-дълго време. Картофките си ги изяждаме като сайт на чинийката. Някой път правя ориз. Ориз е изключително полезен, какъвто и да е. Някой път правя сладки картофи, някой път правя някаква питка, някакъв хляб. За такава питка ще ви направя отделно видео как да направите хубав хляб, защото става много бързо, много лесно. Може да видите в интернет как си направите квас, тъй като аз си правя квас. Ето там е моя, даже съм оставила брашното, с което правя, за да мога максимално така здравословно да правя нещата, защото квасът е изключително полезен. Един трик за хората, които не могат да пият вода: направете си студен чай или някакъв тип лимонада, която да бъде максимално здравословна. Тази има подсладител, в случая има чай, който вчера сложих, но по никакъв начин не значи, че вие трябва да го правите така. Може просто да си изцедите 2-3 лимона, да сложите мента, да си сложите мед, ако не искате подсладител, и по този начин ще си гарантирате, че имате какво да пиете през целия ден. Изключително вкусно е, много е приятно, много е освежаващо и аз често след обедите, вместо да пия, например, кола или нещо друго, което има много други вредни неща, или пък не ми се пие вече толкова много вода, просто си слагам от тази лимонада, която си правим вкъщи. Може да използвате също така нормална вода, може да използвате и газирана, каквато предпочитате. В този случай това е просто с нормална вода и е изключително вкусно. Съвършенство.
Така, картофите са почти готови и добавям останалите зеленчуци, за да могат и те да се объркат във водата, като ще добавя сега още малко водичка. И след малко ще ги махнем от тук и ще ги намачкаме с ето този уред, с който се прави и картофено пюре и става вкусотийката. Двете неща от 4 са готови. Ето я супичката как се получи. Цвета от цвеклото, от червеното пиперче, от кърито, което слагам. Може да сложите куркума. Аз не съм била наскоро в магазини, в които продават, но е много полезно. Слагайте я във всичко. Пилешкото е готово. Чакаме картофите и кюфтенцата. Чукнах 2 яйца и сега ще започна да размесвам хубаво и да добавям от това брашно, може би колкото поеме, така че да мога да го оформя на кюфтенца. Реших направо да ги пусна на ерфрайера. Направих различни варианти, за да видя колко ще се изпекат и колко ще ми бъдат, така да се каже, вкусни за една хапка. И 10 минути на 200 градуса. Ето и тези картофи как се получиха. Станаха доста добре препеченки, но отне повече от 40 минути със сигурност. Като накрая може би 10 минути съм ги пекла на най-силното, без вентилатор, просто горе и долу. Махнете им хартията, защото иначе ще трябва да ги обръщате. Така че направих ги сега мънички. Ето как станаха готовите. Сега направих мънички и ще ви покажа после крайния резултат. Този път пак за 10 минути, 200 градуса, да видим дали това ще е достатъчно. Ето ги и тези картофени рошави пуканки, които станаха много сладки. Експериментирам с различни форми, което ви харесва на вас. Тази, както ви харесва като изпичане, това е напълно достатъчно с 10 минути, но сега пускаме едни, които са за 15 минути, малко по-големи, де факто ще станат среден размер между двете и сме напълно готови с меню. Разбира се, след това и кухнята трябва да бъде оправена, така че всичко оправено, мялно е пуснато, тези неща са измити, там са още картофените кюфтенца, които трябва да се направят, но и тя ще направя, няма никакъв проблем. Не забравяйте да си намазнявате хубаво ръцете с олио, масло, каквото предпочитате, свинска мас, за да може хубаво кюфтенцата да се оформят и да станат още по-вкусни и да има така много хубав загар. Също така много често, всяка седмица всъщност правя сок домашен вкъщи от прясно изцедени зеленчуци с малко плодове. Слагам нар, целина, цвекло, общо слагам моркови, всякакви неща. Слагам една ябълка за сладост и това пием като здравословно сокче. Ако нямате такива, помолете някой да ви направи, някоя баба, майка да ви направи от различни плодове, консервирано сокче, което да бъде без захар и вие да си го подслаждате с мед. Много е хубаво, много е вкусно, пийте повече чайове и най-важното, правете си много добра сметка за храната, какво ще ядете, какво количество. На нас много често ни идват гости и, например, тези пуканки, картофени рошави са изключително подходящи да ги поднесеш с някакво хубаво сосче, например чесново сосче или майонезено, или дори просто да пукнеш един буркан на доматено пюренце и да го сложиш така допълнително с малко подправки и сол, ще е чудесно. Сега прибирам останалата храна, довършим кюфтенцата и съм напълно готова, така че ви благодаря, че бяхте част от това видео. Надявам се, че ви е било полезно и интересно. Ако е така, моля да го харесате и да се абонирате за канала, защото за мен е изключително важно да виждам дали ви харесва нещото, което правя, за да знам дали да продължавам да го правя. Имаме група в Telegram, заповядайте в нея. Казва се по същия начин, както канала. Ще я намерите. Ако няма намерите, ми напишете в Instagram. Аз ще ви изпратя линк към нашата група. Много е приятно. Вече се свързват страхотни приятелства и е много готино. А в следващото видео ще ви покажа как правим здравословния шоколад, който вкъщи е просто... Не може да се представите колко бързо свършва. Буквално правим едно ето такова голямо нещо и за около 2 или 3 дни максимум приключва. Даже сега вече има още съвсем мъничко, но аз мисля да го довърша и да ви снимам отделно видео за този здравословен шоколад, който Венци измайстори от различни рецепти, които сме събирали в интернет, но наистина е изключително вкусен, ако си търсите здравословно решение за нещо сладко. Ще се видим в следващото видео.